играч. Втора категория – най-добър сладкар. Трета категория – най-добър млад готвач. И четвърта категория – най-добър млад сладкар на Българската хотелиерска ресторантьорска асоциация за 2018 година. Моля още веднъж за аплодисменти, защото за мен е голям удоволствие да поканя тук при мен от Ива Чвалов. А за мен е още по-голямо удоволствие да бъда сред приятели. Изключително ми е драго. Те стъпвам отново тук след една малка крачка. Тето се казваше само штракване на пъсти и да пръста 10 годишна пауза. Господин кмете, господин Щерев, в този ден, в който туризмът е на пиедестал, се радвам, че тук сте направили поредната крачка, туризмът да стане по-вкусен в България и Варна, а и цялата страна да се превърнат в една четирисезонна и интересна дестинация за всички, които обичат усмихнатите хора. Спомнете си какво пожелахме и журито, и аз, на онези, които застанаха в боксовете. Може да се готви с много техники, може да се готви с много подправки и иновации, но хубавия продукт и усмивката, вложена във всяко едно готвене, прави чудеса. Затова ви поздравявам всичките, и журито, и състезателите, и организаторите. Имахме едно изключително усмихнато и позитивно състезание тук във Варна. Благодаря на всички вас! В литературата този термин се казва ретардация, което означава, че точно преди най-важната колизия, най-важната енигма, някой разточва действието и прави бла-бла-бла. Но такива са техниките, за да повиши градуса на интереса и да накараме всички вас да разберете, че тази цялата организация е имала смисъл, защото този момент е много важен. Титла най-добър в България в категория готвене и сладкарство, някой мога да кажа, не е нищо, напротив, това е много нещо, защото за да се изградиш като добър професионалист, както знаем, освен многото любов, многото желание и трябва много търпение, за да разбереш какво мислят другите, как го готвят. Изиска се безсънни нощи, ще бъдеш юрка в кухнята, но какво да се прави, такава професия се избрали и журито, а и нашите състезатели. И така, започваме от трето място нататък. Трето място. Аз също не ги знам, току-що ми дадаха папката. Трето място. Категория най-добър готвач. Прелиствам страниците. Не е тук. А, да видя, да не съм объркал нещо. .27 за първия кръг, 44,8. Тук нещо е объркано обаче. Аха. Да, 44,8 за втория кръг, блекбокса. Или 118,07. Цепиме секундата. 2018-та. Успя да събере Станислав Петков! Станислава, господи ръцете, прожекторите те виждат. И така, от тук нататък наградите, какво да се прави? БХРА организирала този конкурс. Награди има много, голямо лапане на награди, както се казва. И така, първи тук идва Симеон Симеонов, главният технолог на Албера АД, за да връчи една прекрасна бутилка собствено производство на комплекс Албера. Както знаете, големите комплекси вече почнаха да отглеждат и зеленчуци, да правят и вино, за да радват своите туристи и аплодисменти на нашите партньори и приятели от Албера. Иван Александров, член на управителния съвет на БХРА, връчва една страхотна награда, се върти, както се
сертификат за участие и започват от тук, трябва да бъдат върховница. Уикенд за двама, само че къде? Ще кажете ли? Къде е уикенда? А, така се казва. Хотел ли Велинград за двама? Тук каня и още един член на управителния съвет на БХРА, Румен Стилов, за да връчи грамота и така дълго очакваният медал за човека, който се класира на трето място. Днешното издание е конкурса на бачите годината на БХРА. Моля те, остави тук, ето тук от тази страна. Остави, за да може след това да си направим снимка. И така, уважаемо жури, вие определихте човекът, който ще застане на второ място. Видя ли кой? Не, разбира се. Той събра 69 точки и 6 десети в първия тур и 48.5 във втория тур. И с буквално 300 приятели за второто място. Неговото име е 118.1 е неговият резултат, а твоя е 118.07. Представяш ли се? Но какво да се прави? Компютърът казва второ място. И така, второ място, БХРА конкурс готвач на годината. Днес, тук, на подиума ще се качи Александър Валентинов. Браво, Саша! Сега сканах нашия приятел от Албена. Къде е бутилчицата? А, ето е, моля ти се, стой тук. Прословутата бутилка, нашите колеги от Албена. Каня тук, заместник-председателя на БХРА, ЕНАЕД, за да връчи един сертификат за участие и естествено уикенд за двама. Къде е уикенда? О, страхотен хотел! Хотел Арпе, Велинград, бил съм там, уникален хотел! Уикенд за двама, вау! Починките са ясни, дестинацията разбира се някъде из България. Тук обаче ще поканя и Тодор Янакиев, член на управителния съвет на БХРА, за да връчи грамота и медал. Ги раздели само с 300. Но... с сбор от 121.55, да бъдем буквални, съответно 70.45 в първия тур и 46.1, прощавайте. Както вече казах, 121.55. В това възродено, прекрасно и уютно проведено състезание, няма да кажа мастер-шеф, защото е част от телевизионната лексика. Ще кажа колегата, готвачът,
борецът тази година ще хване короната и тя е за Николай Лапунов! Ники, някои от тези членове тук съм имал удоволствието да им стисна по същия начин ръката, как ще го направя на теб. Да ти е леко, както виждате, са вече членове на жури и са наши приятели или колеги. Пожелавам ти да запазиш това отношение към професията и към колегите си, защото екипът в една кухня знаете, че е нещо много важно. Гледал ли си се друг път на състезание? Да. Няколко пъти. Просто за участие. Не, тук не си за участие. Ти тук дойде, реши и победи! Ще помоля с една бутилка от вина на Зара, Старозагорска. Страшна бутилка. На сцената да се качи моят приятел и колега Ванка, къде си? Господин известен. Ето. Така. След като вече има първата бутилка в ръката си, нашия победител трябва да получи втора бутилка в ръката си и тя идва от приятелите ни от Албена. Симеоне, моля се, тук веднага всички казват, ако имаш нужда от помощ при изпиването, ще се намери. Имаш така иначе да черпиш. На сцената ще покажа Мирослав Андреев, управител на Libra Group ООД. Охо! Libra Group ООД с един... Къде е господин? А, ето го. Стар мой приятел. Човек благодарение на който моята форма работи добре. И така, Мирослав Андреев и Libra Group дават един ваучер за техника и услуги за 250 лева на нашия победител. Ще помоля на сцената да се качи Светлин Стоянов, регионалният представител на КРИП. Група Варна за Варна. Ето. Който връчва един страхотно изглеждаш пакет. Благодаря. А! Вие за къде имате малче? За мен играт, не? И така, на сцената се качи Христо Вачев, търговския директор на Вера 9-4. Още веднъж аплодисменти за Вера 9-4. Без тях едно такова състезание не би могло да се организира. Видяхте ли перфектни условия за работа? Коментомати, вивки, всичко работеше перфектно. За къде е ваучера? Ваучера е за Германия. Победителя печели посещение в Рационал Германия, където ще има възможност с колеги от Германия да обменят опит, да участва в презентации в Германия, да се срещне там в реална обстановка, да види водещи технологии за кухненско оборудване. Отделно от това, победителя печели един комплект ножове немски от Рационал. Съгласете се, че човек да отиде до Германия и в Рационал винаги ще има какво да види. Още веднъж аплодисменти за нашите приятели, самишленици и колеги от Рационал и фирма Вера 9-4. Перфектна организация, уникални работни места.